яко апостолов первозвани и верховна госущих брат, владице всех Андре, молися, мир вселени даровати и душам нашим велию милост. Добър вечер, добре дошли за много години. Така да благодарим на Бога за всичко, което ни е дал и за възможността да се радваме един на други. Продължаваме с нашите беседи с господин Овчев. Това не съм го включил, нали? Не, той автоматично се включва на темата за сравнението на Римо-католическата църква с православието. Добър вечер и от мене за много години. Един месец не сме се виждали. Да, за стопоро ли? Да, добре. Както каза и отеца, продължаваме тази тема. Ние още по време на първата беседа обяснихме, че тя е необятна тази тема. Римо-католицизъм. Но е много актуална, особено след последните съвременни преговори за обединение между православни и римокатолици, защото вие знаете, че след Втори Ватикански събор има такава тенденция за единение, обединение. Дали е възможно, това е друг въпрос. Но на тези преговори прави впечатление, че православните правят все повече отстъпки. Тоест, ние сме много по-компромисни, отстъпваме и това до някъде е за сметка на самото древно църковно учение, на самото християнско учение. Какво имам предвид? Например, това, че светите отци говорят за онези, които са отпаднали от църквата, като за еретици. И няма защо да ни очудва това и да се сърдиме, разбира се, когато някой богослов, християнин определя, да кажем, римокатолиците като еретици. Еретици са всички онези, които са отпаднали именно от не църковна общност, бих казал, са онези, които са отпаднали именно от това древно църковно учение, като са привнасяли различни допълнителни верови истини към Божественото откровение и като най-вече, разбира се, са придобивали все повече и повече отклонения. Ние, когато започнахме да говорим в началото, мисля, че не знам дали споменах, до 11 век, тогава, когато се разделя църквата на изток и на запад, на католици и на православни, се наблюдават някъде около 20 такива отклонения при западните християни. Те тогава все още не са католици. Вече към 15 век те са над 60. Може да си представите. В 21 век не бих могъл да ви кажа колко са. Но такава е тенденцията. Когато веднъж се тръгне към отклоняване, то няма спиране, да ви кажа честно. И за това, като казвам, правиме все повече отстъпки, като ето, примерно при тези последни отклонения, православната църква се съгласява с това, че римокатолическата общност е също църковна общност, такава каквато е и православната. В този истински християнски догматически смисъл, който разбираме, каквото се определя като църква. Тоест една свята, съборна, апостолска и така нататък. Ние говорихме за последния път за първородния грях. Днеска ще засегнем един друг догмат. Това е догмата за, разбира се, Светия Дух, за неговото изхождане или така нареченото филиокве, след което ще разгледаме още няколко такива нови догмати, свързани с Света Богородица. За нейното непорочно зачатие, за нейното възнесение с тяло на Света Дева Мария, тогава когато тя умира. Разбира се, тук въпрос е умира ли, не умира ли, засяга ли е смъртта
за която ние говорихме, която е следствие, разбира се, от това грехопадение. Но днес ще говорим за Филиокве, може би най-дискутирания, артикулираният догмат, който най-вероятно сигурно и до втръсване на християните се повтаря, но наистина това се оказва, както казва и свети Фотий, не само свети Фотий, и някои други църковни отци след него, най-голямото зло, което фактически препъва, така да се каже, това единение и което довежда до отпадането на една част от християните и което води след себе си, разбира се, до една голяма болка, защото все пак това са християни. Нали? Ние не можем да отречем, че това не са християни, след като изповядват Христос като Божий син, като въплатил се, като спасител и изкупител на света, изповядват догматически правилно тази триадология, за която говориме. Но ето, че има една претенция за допълнение на Божественото откровение, което вече отваря една друга врата, която бихме казали е вратата към тъмнината, а не към спасението и светлината. Та какво представлява този догмат Филиоквето? Първо да кажем, то засяга едно от лицата на Светата Троица, това е Светия Дух. Светия Дух осветител, както ние го знаем, който участва в освещението, в спасението на хората. Разбира се, в това освещение се участват всичките три лица на тази Света Троица. То не е привилегия само на Светия Дух. Като говорим освещение, това означава благодата, която се дава на всички християни. Тя благодата е обща на която извира, както се казва, от божествените недра на Божията природа, на тази осия, за която толкова често говориме ние. Тя не е някаква временна темпорална реалност, която се изпраща за домостроителството, да кажем, на света и която се прекратява. Не, тя е едно постоянно така извиране на тази благодат от тези божествени недра и благодат, която бихме казали, разбира се, тя не е същността на самия Господ Бог, но тя е нетварна и спасителна за цялото творение, не само за човеците. Въпреки че знаем от Свещеното писание, бихме могли дори да прочетеме съучастието на трите лица в това домостроително спасително действие на Светата Троица, ние, както знаем, често свързваме благодата и освещението със Светия Дух и той затова се нарича Дух осветител, между другото. И Свети Дух. Интересното е, че ние сме казвали, може би сега живеем точно във времената на Светия Дух. Защото църковните отци разсъждават в тази посока, че при божественото откриване има два начина на това откриване или откровение. Ние казахме, може би, нисходящ и възходящ. Нисходящия започва с Бог Отец, тогава, когато Той започва да твори, отвежда хората, разбира се, постепенно, чрез пророците към Иисус Христос, който се явява на земята и който след своето въплъщение и своята кръстна смърт, разбира се, предизвиква идването на Светия Дух, който пък започва разкриването на това богоразкриване в един нов етап, възходящия от Светия Дух към Иисус Христос, привежда Той вече всички хора, разбира се. Казвам, Той би искал да приведе всички хора към Христос, но привежда само онези, които изявяват своето желание да имат съприкосновение с Христос. И оттам Христос вече отвежда всички тези хора към Бог Отец при второто свое пришествие, или така да се каже, царството, своето царство така отвежда, царството, което е съставено от всички тези християни, негови последователи, към Бога Отца. Виждаме, че дори и тук, когато става въпрос за действията на Светия Дух, те са винаги в съединение и неразривно свързани с действията на Бог Отец и Бог Син.
Филиоквето е един проблем, който започва някъде там, може би, 3-4 век, или това са точно тези векове, в които започва да се изкристализира християнското учение, догматически да се утвърждава. Т.е. да се търсят най-подходящите принципи на Христовото учение. Как да се обясни това Христово учение? Защото знаеме, до 3-4 век съвсем други са били проблемите. Те са били външни проблеми за самата църква. Църквата, така да се каже, е била преследвана и почти не се е разсъждавало в тази посока. На Запад, може би, така се предполага, разбира се, и то поради това поради тази неизчистена терминология, че пръв отец на Западната църква, който счита, че Дух Свети произхожда и от Бог Отец, това е Амвросий Медиолански. Вие знаете, Свети Амврозий или Амвросий, както ние му казваме, е епископ на Милано, на Медиолан, и разбира се Блажения Августин. Тук обаче трябва да отворим една скоба и да кажем, това е по-скоро тяхното поведение като една отбрана от все по-нарастващата сила на арианската църква. И ние това го казахме. Арианите стават все по-голямо множество на Запад, в западната половина, тъй като всички онези племена, за които ние казахме при преселението, са по-скоро ариани по своята християнска вероизповед, а не православни християни. Арианството също така знаеме, че е подпомагано от самия императорски двор, от самите императори, които са били ариани, или поне онези, които са от свети Константин Велики до свети Теодосий Велики. Или това са едни 50, 60, 70 години, когато вече православието взима превес, но арианството продължава да съществува, въпреки че то е съборно, отхвърлено, съборно е така определено като ерес. Ние виждаме, че разклонения, разколи, ереси съществуват и до ден днешен. Църквата не може да се ограничи от тези явления. Тя не може да, колкото и да иска, разбира се, колкото и да е в нейния прерогатив, да търси единението, защото църквата най-вече, затова е църква, за да бъдат хората в тази църква в единство, се вижда, че дори и днес това не е възможно, пък и никъде в Свещеното писание не пише, че в края на крищата всички ще бъдат православни християни, всички ще бъдат православещи Христос и всички ще постигнат спасението, за такова, за каквото се говори в Свещеното писание. Амвросий Медиолански и Блажения Августин, когато говорят за Светия Дух и неговото произхождение, засягат точно този аспект, че той едва ли не произлиза, или както ние казваме, изхожда и от Бог Син. Но разбира се, това са частни мнения. Тоест, това не е учение на Западната църква. Това са частни мнения на някои отделни отци. Това, което ние застъпваме като православни християни, е, че вярваме в това, че Светия Дух изхожда от Бог Отец, но Исус Христос се участва при Неговото временно идване тук на земята. Тоест не при Неговото онтологично, същностно, така да се каже, разкриване, а при Неговото хронологично, временно, темпорално явяване, тогава, когато вече Христос, както казахме, се възнася и съобщава за този друг утешител, който е необходимо да дойде, да утеши, да освети, да облагодати, разбира се, всички Христови последователи, и това е именно Светия Дух. Тоест, неговата роля е в това, че той се явява посредник между Бог Отец и Светия Дух, тогава, когато Светия Дух би трябвало когато чисто исторически той идва и се явява
на всички християни. Ние това го виждаме още на Петдесетница и след това вече в цялостната история на църквата. Филиокве откъде идва като термин, може би това трябваше да кажем. Идва, разбира се, от латински, защото казахме, това е латинско учение. От латинското филиус, което означава син, и наставката кве, приставката кве, което означава от сина, от сина. От сина, а не чрез сина, както ние казваме. Ние казваме, чрез сина дойде. Темпорално, но не онтологически. Онтологически той произхожда само от, или причина за неговото произхождане или изхождане, такова каквото ние го познаваме, е само от Бог Отец. И ние мисля, че говорихме за това, за тези личностни качества на всяко едно отделно лице. В един така чисто догматически аспект, че Бог Отец е първопричина на всички останали лица, или това са Бог Син и Бог Свети Дух, първопричина, обаче казваме на тяхните личностни качества. Т.е. такива, каквито те се явяват като личности, като лица. И ние знаем кои са тези личностни качества, които са характерни строго определено за всяко едно лице. Нито едно от другите лица не притежава това качество. То е характерно само за Светия Дух, или само за Бог Син, или само за Бог Отец. И това бяха Отец е нероден и неговото, разбира се, най-характерно качество, да, нероден е. А как съществува, това е трудно да се обясни, разбира се. Той няма начало. Нали? Казвали сме там във вечността, трудно дори, аз искам да кажа неговия произход, но той няма и произход, той няма и начало. Ние възприемаме, че той е безначален, той е самобитен, той е единственото нещо, което няма начало в това творение, в тази вселена, така да се каже. Той е единствено нещо, което е безначално. И ето той се явява първопричина, разбира се, само че първопричина по отношение на тези личностни качества на другите две лица, защото и те имат същата божествена природа, която е природата на Бог Отец. Като богове и природа са едно и също нещо, като лица обаче са коренно различни. И в това нещо има смисъл, разбира се. Казахме, той е Отец и нероден, съответно второто лице е син и роден, но само че роден от вечността, там също е трудно това нещо да се обясни, как така от вечността е роден. Но ето той се ражда, но не така, както се раждаме ние, с начало, така да се каже. Ето, нали, забременя жената и тя роди, положи началото на нов живот. Не. Там, в тази вечност, в това битие, ако можем така да го кажем, не съществува принципа на началото. Този принцип започва след грехопадението. И ние сме подложени на този принцип. И сме казвали многократно начало, развитие, смърт. Това е при нас. И докато не дойде Христос, така ще бъде по света и по вселената. Всяко нещо ще има начало, всяко нещо след като се появи, ще има своето развитие и съответно, разбира се, своя край. Но в битието на Божеството не е така. То е извън началото, а ние знаем, извън времето, а ние знаем, че самото време начева или то започва с самото творение и то ще завърши с това творение тогава, когато дойде Христос, защото Христос ще отведе със себе си всички онези, които са припознали Него като Божество, като Спасител и Изкупител в вечността или в това безвремие, за което се говори. Разбира се, не че другите няма да отидат в вечността, и те ще отидат, но в другата вечност, където се казва плач и скърцане с зъби, колкото и да звучи, може би, метафорично, а до някъде абстрактно, но никой все още не е казал какво точно представлява тази там тъмнина и този плач и скърцане с зъби. Но не, това е темата, разбира се. Роден от вечността и син и следователно, разбира се, изхождащ от тази същност, но не
на принципа на раждане. Сякаш произлиза от нея. Разбирате ли? Не се ражда. Иначе, ако кажем, че и той се ражда, тогава ще трябва да приемем, че това е брат на Исус Христос. Исус Христос има свой брат, а по този начин, разбира се, и Бог Отец двама сина, което не би било правилно. Ето тук е тази разлика и тук е, как да кажа, това вече придобиване на пълнота на самия християнски Бог. Бог до Христос е непълно разкрит и все още е така изповядван от юдеите, като една единосъщна природа, в което, разбира се, като едно единоначалие, една единност. Той е монотеистичен Бог, не е политеистичен Бог. Безспорно е така. Той е едноприроден, обаче виждате, че вече с идването на Христос се допълва този догмат. И това прави християнството. Разкрива в пълнота християнския Бог, като излага и така учението за личностите в това божество, в този християнски Бог. Има 3 лица, които обаче са обединени под една божествена природа. Ако приемеме, че той изхожда и от Сина онтологически, не темпорално, не времево, ще кажем, ето, тук има някакъв проблем. Нали, първопричина беше Бог Отец и така го пише навсякъде. Тогава ще стане така, че Исус Христос също е първопричина на Светия Дух. И по този начин, разбира се, ще нарушим самата монархия, за която говориме в този догмат. Монархията ли, това е разкриването на същността на Бога. Ще нарушим и този монотеизъм, за който говорим. Тогава ще имаме диархия, не монархия, няма да имаме монотеизъм, ще имаме диотеизъм, така да се каже, двубожие, защото ще има два причинителя на самото божество, а пък това вече ни отвежда в едни други посоки на политеизъм и въобще на това, че е възможно да съществува повече от едно божество, а това предполага, разбира се, едно множене тогава, едно, как да кажа, размножаване, една възможност да съществуват и още божества. Няма такова нещо и това е, между другото, най-главното, как да кажа, условие, което свети Фотий посочва в своята полемика с западните християни. Че те, освен че нарушават този принцип на единосъщие или на разкриване на същността на Бога, те релативизират и самите личностни качества на ипостасите в Светата Троица. Не може Исус Христос или второто лице, Бог Син, да бъде причинител. Тогава вече дава се възможност за поява на нов вид савелианство. Имал един Савелий, който е разсъждавал в посока на това, че трите лица са временни проявления, казва той. Тоест, това не са вечни 3 лица. Това са модуси, така ги казва той. Модуси, които в този промеждутък от време трябва да се появят и след което, разбира се, пак да се скрият или така да не се участват в самото домостроителство. Тоест, виждаме, че това дава предпоставка за нови еретически учения. Не би трябвало да е така. Това е по отношение на самия догмат. Разбира се, този догмат има история. И ние сме казвали, може би, тази история. Историята започва, казахме там, с арианите и с идеята на християните в Испания най-вече първоначално, това е 6 век, да защитат Христос и Неговото божествено достоинство. И когато тези ариани са влизали вече в лоното на православната църква, там те, знаете, когато един вид стават православни християни, трябва да изповядват съответно християнския православен символ на вярата. Този, който ние знаем, Никео-Цариградския символ, който се установява през 4 век, по време на Първи и на Втори Вселенски събор.
И когато те са се утвърждавали от ариани в православни християни, са били задължавани да изповядват символ на вярата, който обаче е допълнен с това филиокве или с тази малка, разбира се, това малко допълнение, че Светия Дух произхожда или изхожда и от Бог Син, тъй като арианите, вие знаете като учение, точно това правят. Принизяват достоинството или божественото достоинство на Исус Христос. Те го отричат въобще като божество. За тях той е един вид човек, да, свръхчовек, но не и Бог, който няма никакво единосъщие с Бог Отец. И за да се предпазят, разбира се, от това поругание, един вид, разбирате ли, те утвърждават това филиокве спрямо арианите, които се задължавали да го изповядват, и така, разбира се, постепенно то навлиза на Запад, между другото. То става част от западната догматика, от западния символ на вярата. От Испания се разпространява в Рим. Преди това, разбира се, в Галия, във Франция, там където пък се заражда една нова монархия. И това е Карл Велики, както знаете. Карл Велики, който е бил изключително така лошо настроен спрямо Византийската империя. И всяко нещо, което се изповядва от Византия на изток, той се противопоставил на това изповядване. Чисто политически не е имало, така да се каже, единство между Запада, тази зараждаща се вече империя на франките, това са едно немско племе, която по-късно ще има претенциите и ще възстанови Римската империя, ще я нарече Свещена Римска империя. От Карл Велики, това е края на 8 началото на 9 век, до Наполеон, тази, между другото, Свещена Римска империя ще съществува. И тя е наистина с идеята, че продължава онази Римска империя, която ние казахме приключи там някъде в 5 век, с идването на всички онези народи от преселението през 5-6 век от изтока към запада, и които народи успяха да превземат тази вече залязваща, загиваща римска западна част на Греко-римската империя. И самия град Рим, който знаете, съществува още от 7-8 столетие преди Христа, и който оказва едно много така силно въздействие върху цялата човешка история. Това е, може би, дейността на самия Карл Велики, който възприема този символ на вярата, прави го част от Галската църква, и не само това, той се опитва да мотивира и тогавашния папа Лъв III да го провъзгласи за цялостно учение на Запад. Разбира се, ние сме казвали, Лъв III не се съгласява. Казва, да, ако трябва да изразя своето частно мнение, аз съм съгласен с вас, че филиокве трябва да бъде част от символ на вярата, но все още не мога да го така официално заложа в съответния символ. Не е дошло това време, най-вероятно. И ние казахме, значи това е 8-9 век. Чак през 11 век вече това филиокве става част от символа на вярата на Западната църква, и между другото от тук започват най-мощните скандали между изтока и Запад. От 1014 до 1054. Това е едно постоянно, разбира се, противопоставяне едните на другите. Всеки разкрива някакви ереси в недрата на съответната църква. Но има един друг период преди 11 век, това е малко след Карл Велики, времето на свети Фотий, това е 9 век, знаете, свети Фотий е причинителя и на нашето покръстване, бихме казали. Той, така да се каже, взел под своята духовна грижа всичките тези новопокръстени народи, каквито са били български, малко по-късно сръбския и така нататък. И той най-вече се противопоставя на този догмат, тъй като вижда, че онези, които идват от Запад да християнизират новопокръстения български народ, новопокръстен, разбира се, с помощта на
Константинополската църква, не на римската, виждат, че те разпространяват тази фалшификация, тази ерес за Филиоков. И просто решава, че трябва да се противопостави на Филиоков. И не само това. Ако трябва да бъдем честни, ние казахме, Филиоков е, разбира се, един огромен проблем, обаче за едни, как да кажа, неофити, новопокръстени християни, догматиката не е толкова от значение или, как да кажа, не е нещо, което да привлича християните към Христос, колкото някои литургически практики, дисциплинарни, разбира се, такива, по отношение на, знаете, поста, по отношение на някои съществуващи в литургията дейности и практики, да кажем, като с какъв хляб трябва да се извършва Светата Евхаристия. Ето, това са нещата, които най-вече са притеснявали тогава свети Фотий и въобще са създавали огромния проблем между изтока и запада. Тоест не толкова догматиката, колкото литургиката и някои канони, свързани с дисциплината в църквата. Ние казахме там за целибата, например. Това са едни нововведения, които не са характерни за църквата. Тоест не може, нали, целибата или това безбрачие да бъде изцяло прието в християнската църква. Ние също имаме целибат, но то е по отношение само на една част от нашата християнска църква. Това е по отношение на монашеството. Всички други, разбира се, от монашество произлиза и административното тяло на църквата, каквито са митрополити, епископи, но свещенослужители, дякони и така нататък, виждате, още от древност те са, така да се каже, брачни. И сега, между другото, в Римо-католическата църква има едно силно вече, може би, така, въздействие по отношение на това този целибат да отпадне поне за тази част от църквата, каквито са презвитерите и дяконите. Но това е друг въпрос. Та исках да кажа, че свети Фотий е този, който и успява, разбира се. И забележете обаче каква е практиката. Този спорен въпрос се решава чрез съответният орган, който има правото да разрешава един такъв спор, а това е събора. Това е събора на цялата църква и именно такъв събор през 879-880 разрешава този проблем, този въпрос. Тоест, че Филиоков трябва да отпадне. Дори папата по това време, Йоан VIII, се съгласява с това нещо, за което му благодари Фотий. Този събор, както вие знаете най-вероятно, дори от православните християни се счита за Осми Вселенски събор. Негласно, разбира се. Негласно, тъй като в него има изключително много догматика. А ние знаем, че Вселенските събори са за това вселенски, защото разрешават тези догматически различия, които има между християните. Тоест установяват едно единно учение, единен възглед, за да може да се заключи възможността за ереси и въобще за отпадане от църквата. За съжаление обаче, пак казвам, църквата не е съхранена в нейната цяло, защото ние знаем, че още от 5 век започва това роене в едната Вселенска православна църква. Има една голяма част от православното тяло още 5 век, след Халкидонския събор, се отделя. И това са всички онези, които са по народност не, как да кажа, гърци, не част от тази гръко-римска империя, или те са част от тази империя, но са под друг етнос. Това са арабите, знаете там, египтяните, коптите, арменците. Те още през 5 век вече започват да имат свой самостоятелен живот. И дори бих казал, ако трябва да направим един сравнителен анализ, кои са по-близки до православното християнство и въобще до православното учение и църква, дали римокатолиците или дали тези още през 5 век
отпаднали от православието, дохалкидонци се наричат още те, или не халкидонци, бих казал твърдо, че това са именно тези дохалкидонци, за разлика от римокатолици, защото те в литургията, в литургиката, въобще в църковното управление, в църковната структура нямат никакви разлики с православните християни. Единствената така осезаема разлика, тя е догматическа и тя е свързана с христологията. Но тя е една, а не както виждаме многобройни в догматиката. И т.е. има само един проблем, разбирате ли? За да може да се стигне до единение с тези християни, които са едно огромно множество. Те са повече от православните християни, между другото до халкидонците, ако трябва да бъдем честни. Сега, тук покрай Рождество Христово гледах случайно кадри, попаднах на етиопската църква, християнска църква. Те наричат себе си православни, разбира се. И то Рождество Христово е някакъв невероятен национален, как да кажа, празник за този етиопски народ. Всички хора са в храмовете. Храмовете не могат да съберат народа. Толкова много народ. Те са тълпи от християни. И наистина, ако си пуснете в интернет да видите каква истинска Христова, как да кажа, привързаност има тези християни. Въпреки че ние си ги възприемаме тук като някакви еретици, пък ние, разбирате ли, православните, които право славиме Христос, нас ни няма по храмовете, нас ни няма в църквите. Или има ни, но не в такова множество, в каквото е било преди, да кажем, стотина години. Но това пак е друг въпрос. Въпреки че е много актуален, ето сега наскоро гледах българския патриарх, той е много прав там, когато говори за това какво е било преди 100 години. Мъка и страдание, но силна вяра. Сега комфорт и удобство и безверие. Което означава, че християнството намира своята пълнота именно в такива условия. Тежки, неприятни за личността. Когато вече дойде свободата, други са предизвикателствата. Чисто исторически това е. Започва там 6 век. Развива се, разгръща се, задълбочава се. 7 век Свети Максим в една своя кореспонденция, Свети Максим изповедник казва, че понеже той, знаете, е пребивавал дълго в Рим, той е гонен от изток и намира там спасителен, така да се каже, остров за себе си, за своето учение, което е православно и което се противопоставя на монотелитството, силно разпространено след монофизитството, и което е клон, между другото, на монофизитството, но наказва, че римокатолиците в това време, т.е. западните християни, те не са римокатолици, когато са говорили за изхождане, са имали предвид именно това темпорално, временно идване на Светия Дух, за да завърши Христовото дело, казва той. Защото Христовото дело трябва да бъде, както казахме и ние, завършено или то по-скоро продължено, защото ние видяхме от Бог Отец към Христос, след това Свети Дух, някак си излиза на първа позиция, но те винаги, както разбрахме в своите действия, са единни и неразделими, съединени и неразделими, но в отделни исторически етапи виждаме, че някой от трите лица е по-скоро фаворизираното лице. И сега, както казахме, сме именно в този етап на Светия Дух. След като вече 13-14 век се вижда, защото се правят там едни опити за единение, за обединение, се разбира, че в края на краищата този проблем е по-скоро проблем за първичното в богопознанието. Тоест, това не е, така да се каже, терминологичен проблем, филиоквето. Тъй като се вижда, че на Запад застъпва тезата, че първичното в богопознанието е именно усията, природата. Те казват, изява на тази природа са личностите, значи тя е първичната в това богопознание. Тоест, ние имаме богопознание за Бога по-скоро през неговата природа,
През неговото единосъщие, а не толкова през неговите лица. Коренно различно твърдат източните отци. Те казват, първичното в богопознанието е именно тази триличност на Бога. През триличността успява природата да се онтологизира, казват те. Тоест, успява тази природа да се изяви. И ние сме съгласни, между другото. Защото, пак давам пример от нашия бит тук, аналогии с човеците, както примерно се даде пример за какво представлява ипостаси и усия и природа, когато говорихме тук за това, че и преди малко, когато говорихме за първопричината, в което се изразява, нали, Бог Отец, първопричина на ипостастта, която дава на Исус Христос или на Бог Син и на Светия Дух, правейки аналогия с нас хората, може би казахме, така както, примерно, аз имам син, сега тук си говорих с един от вас, както аз имам син, подобно на Бог Отец, който има свой син и който дава, така да се каже, който е първопричина на Бог Син, така и аз съм първопричина на моя син Михаил. Обаче, когато се замислиме с какво аз съм по-различен от моя син Михаил, аз нещо повече ли съм от него по своята структура и същност, най-вече и битие? Не съм, защото моят син е също човек, като мене. И той носи същата човешка природа. Аз просто съм дал възможността тази негова човешка природа да се изяви в неговото лице, като, разбира се, това лице е спрямо мене син. И въпреки че аз съм негов баща и негово начало, аз бих казал, не съм по-различно нещо от моя син. Така и в взаимоотношенията между Бог Отец и Бог Син ще кажем, че се намира тази взаимовръзка. Първопричина на лицето, но не и на природата. И моя син, разбира се, по своето лице и личност ще бъде нещо по-различно от мене. Той ще има и нещо от мен, но ще бъде нещо по-различно. Това е неговата личностна характеристика. Но както и да е, това е друг въпрос. Исках да кажа тук, че много се отклонихме, може би, но това са важни неща. Все пак, когато говорим за догмати, за ереси, защото това е ерес, разбира се, трябва да влезем в дълбочина, доколкото можем, разбира се, на това учение. Исках да кажа, че кое е първичното в богопознанието? И наистина се оказва, ето, това ми беше идеята. Ние започваме да познаваме истински Бога през Неговите лица. Когато вече стане въпрос, че Той е Бог Отец, Бог Син, дори когато видиме, забележиме, покланяме се на тази личност, на това лице, за нас някакси Той става от гледна точка на богопознанието по-близък, по-разпознаваем, повече знания имаме за това лице. През лицето се разкрива природата. И затова свети Григорий Палама казва, че не съществото с голямо С, разбира се, има се предвид Бога, произлиза от същността, а същността от съществото, което същество, разбира се, обема в себе си цялото битие. С малко сложни неща са, разбира се, тези за обяснение, но дава се предимство на съществото, на личността, а не на на съществото на личността, а не на същността и на природата. Защото природата стои в едно пасивно такова състояние, когато няма личност, разбирате ли? Това е, може би, да си представим един заспал човек. Той е жив, той е същностен, той има своето същество, своята същност, битие, както се казва. Обаче той няма личност на изява и ние не можем да кажем какъв е този човек. И затова казваме, че да, като източни християни, аз се съгласявам до някъде блажение Августин и там всички онези след него на Запад грешат. Да, акцентът е единосъщието, обаче единосъщието не е достатъчно за богопознанието. И ние го виждаме при евреите, при юдеите.
Те и до ден днешен нямат пълно познание за своя Бог. И когато вече идва тази личност, тя успява да онтологизира тази природа на Бога, да я разкрие пред нас, християните, да даде възможност на тази природа да съществува, както се казва. Т.е. да се извлече от личността тази природа. Тут пак казвам, малко сложни неща, които създават повече трудности за разбиране. За всички са сложни, разбира се. Аз гледам и разни изявени такива, които наричат себе си богослови, колко мъдруват в тази посока. Същност, ипостас, природа. Това са, разбира се, желания на хората. Тук исках да прочита сега обаче. Нали, някой от вас ще каже, добре да ама все пак те борават с това божествено откровение и с това свещено писание. Откъде търсят те, така да се каже, материал за този догмат за филиоква? То не може просто така да се измучи от пръстите и да каже някой, ето аз считам, че Светия Дух изхожда и от Сина. И те казват, ние имаме такива доказателства в свещеното писание. Аз тук съм си направил един малък план. Отеца може да ми се смее, разбира се, че идвам с план. Не, няма. Само исках да видя посочките, въпреки че аз съм си посочил най-вече в Евангелието от Светия апостол Йоан 15:26, където се казва, те казват, ето от тук ние черпим информация за филиоква. Не само от тук, но предимно от тук. А кога дойде утешителят, когото аз ще ви пратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелства за мене. Ето те казват, че това е свидетелство за филиоква. Ако го прочетем още един път, ще видим, че никъде не става въпрос за произхождение, а за изпращане. Ние виждаме за това темпорално, разбира се, както се казва там, как беше на темпорис, забравих термина точно. Това темпорално изпращане чрез Христос, но не от Христос. И самия Паламай и някои други свети отци говорят в тази посока. Той е на Христос, Светия Дух, но не от Христос. А той е на Христос, защото те са единосъщни, казва той. И е нормално той да бъде и на Христос, и на Бог Отец, но не и от Христос, а той казва от Бог Отец. Тоест, виждате тук как някои приставки могат наистина да преобърнат цялото учение. Тоест, тези в, чрез, на, от са много конкретни. Освен Йоан 15:26, има и Йоан 16:13-15, където се казва, а кога дойде оня, Духът на истината, ще ви опъти на всяка истина, защото от себе си няма да говори, а ще говори каквото чуе и ще ви възвести бъдещето. Той мене ще прослави, защото от моето ще вземе. Ето тук може би има по-голяма конкретност по отношение на това, което те твърдат. Че нали го свързват и с произхода му с Бог Син, защото казва от моето ще вземе и ще ви възвести. И човек като се замисли и каже, да, щом говори от моето ще вземе, има така резон в това, нали, да се казва, не, явно произхожда от него, обаче Свети Фотий казва, не се казва от мене ще вземе, а от моето. И тук казва, трябва да се има предвид от моето учение, а не от моята същност. Защото когато става въпрос за моята същност, би трябвало да каже, от мене ще вземе. Това, което аз съм като битие, като същност, като природа. Може би игра на думи сега, не знам, някой от вас може да каже да, и Свети Фотий има право, обаче като се замисли наистина човек, ние когато казваме за нещо, което е много лично и персонално, казваме той взе от мене, не казва от моето взе. Пак казвам въпрос на етимология. Следващото е Йоан, по-скоро 20 глава, така ли беше, да, 22-23 стих. И като рече това, духна и им каза, приемете Духа Святаго. Ето още пък едно по-ясно, бихме казали, доказателство за това,
което те твърдат, нали, че изхожда и защото духна, един вид този дух произлиза от него, но тук вече светите отци задълбочават в това, че това духане е по-скоро не същностно, а енергийно. Това е енергията, за която ние говориме. Тази освещаваща благодат, но тя не е същността на Светия Дух, която идва от Бог Отец. А това е Неговото действие или тази обща енергия, или тази обща харизма, както те казват. Ние знаеме благодата какво е. Харизма. Харизмата, която произлиза от това дихание. Защото в този смисъл може да кажем, че при сътворението на човека зени от кал и след това вдъхна дихание в тази кал. Един вид това дихание, като е от Бога, то същностно ли е? Тоест, ние по същност значи сме богове. Нали, взимайки за пример този абзац, а то не е точно така. Значи това дихание, виждаме, това е енергията. Или това, което Григорий Паламак казва, онези нетварни енергии, или тази благодат, за която става въпрос, която държи цялото творение в изправно състояние. Без тази благодат, промислителна, енергийна, това нещо не може да се случи. Има още няколко в посланията на светия апостол Павел до Римляни 8-9, където се казва: вие живеете не по плът, а по дух, само ако духът Божий живее във вас. Ако пък някой няма духа на Христа, той не е Христов. Духа на Христа, но тук пак казваме, това не е в същностен смисъл, духа на Христа. И още няколко, които няма смисъл да ги четеме, но ето виждаме, че те се опитват през свещеното писание, след което, разбира се, и през някои твърдения на свети отци и на запад и на изток, каквито са били свети Атанасий Велики, свети Кирил Александрийски, видяхме свети Амвросий Медиолански на запад, да намерят така съответните аргументи за своето учение, но когато се анализират, се вижда, че то не се има предвид това нещо, което те говорят. За същността, за битието, за онтологичната поява на Светия Дух и от Бог Отец. Напротив, тук става въпрос само за Неговото временно изпращане от Христос. Чрез Христос става това нещо. За да не се наруши именно това триединство в взаимоотношенията между самата Света Троица. Няма да ги четеме всичките, но има такива, безспорно такива. Не казваме, че обаче тези, които са посочени от римокатолиците, са правилните аргументи, правилните стихове от свещеното писание. Важно е да се знае, че Светия Дух е Бог. Ние казахме защо. Защото Той е освещаващата сила. Сега, разбира се, може последен да се изявява най-вече тогава, когато завършва вече земния живот на Исус Христос, но това не омалважава, разбира се, Неговия принос. Не, че Той не се е разкривал и в старозаветни времена. Именно като Спасител, като освещаваща сила, но не в такава пълнота. Само на отделни пророци. Знаеме там и старозаветни мъже, като Моисей, като Авел, като Йосиф и така нататък. Вече в пълнота Той изявява себе си в новозаветните времена или тогава, когато Исус Христос се възнася. Има много още да се говори по този догмат, но виждам, че вече трябва да приключваме. Имате ли някакви въпроси? Само да заключа с това, че вече почти 10, 15, 20 години, може би, римокатолиците искат да излезат от това затруднение. Някак си да отхвърлят като че ли този догмат. И би било
лесно, между другото, това нещо да се извърши, тъй като то няма да доведе след себе си до нарушаване на други тяхни такива отклонения, както ще видим се случва с догматите, свързани с Света Богородица. Там няма как те да кажат, примерно, Богородица се възнесе с тяло, да, това е така, но след като тя беше, така да се каже, починала, беше нейното успение е фактически нейната смърт. Тъй като би трябвало да кажа, че по-рано, когато установяват нейното раждане, тя не се ражда по по-специален начин от всички останали човеци, но ние ще говорим за това. Имате ли някакви въпроси? Аз искам да питам, ако може вчера слушах един такъв изявен български богослов, който изразяваше опасение, че по случай сега 1700 години от Първия Вселенски събор, ще има честване някакви, колко разбрах, в Никея, изразяваше опасение, че се подготвят някакви разговори между нашата църква и католическата църква, в която в дух на екуменизъм да отстъпят нещо. Те, което ще трябва да е евентуално за сметка и от нашата страна. Възможно е в някаква посока в преддогмата на такова нещо без събор. В догматите не е възможно, според мен. Не, аз ви казах, има след 1965 година има и такива преговори, разговори. Православните са много активни, между другото. Не само към римокатолиците, но и към други християнски общности. Към онези, които са се отдалили от римокатолиците, старокатолици или протестанти. Казахме до халкидонци. Също с тях има разговори, които приключват някъде в края на 20 век. Но да, проблема е, може би, не знам, в това, че ние, както казах в самото начало, правиме някои отстъпки. Незнайно защо, не мога да ви обясня. Не знам защо, примерно, защото пък, как да ви кажа, този диалог на обвинение, който е бил до 20 век, от 10 до 20 век, когато се диалогизирал по този въпрос за разделението, винаги има обвинение от двете страни. Вие сте еретици и се почва, защото еди какво си, еди що си. Уния от Запад казват, и вие сте еретици, вие сте отпаднали от църквата, вие не сте първостепенна църква, залага там свои си някакви представи за това, че ние казахме, апостолите не са били проповядвали, т.е. не са били изградили тази Константинополска патриаршия, за да имате претенции. Правят се отстъпки по отношение това, че безспорно възоснова на църковните канони се дава едно предимство на римокатолическата църква или на римската църква. И сега това нещо, между другото, в тези нови времена намери съгласие от страна на православните. Те казват, да, вие до 10 век, до 11 век бяхте примуса. Ама примуса казват по старшинство и по чест, както вече до втръсване сме го повтаряли това нещо. И според мен, да ви кажа, самото разделение, когато четете този въпрос, е продиктувано най-вече от тази претенция за главенство, бих казал. Това е, може би, най-силният мотив, който довежда до разделението. Нали, това постоянно напомняне, ние сме примуса, ние сме защитници на цялото християнско учение, ние сме едва ли не шапката, върха на християнската църква и ние трябва да утвърждаваме всяко едно решение. Както сега бих казал, сигурно много хора, ако ме чуят тук и мои колеги, бих казал в своето поведение се изразява Вселенския патриарх. И виждате, за да се разреши този въпрос за Филиокве, се е организирал събор. И той събор с догматическо значение, което, щом съвременни богослови казват, този събор има измерение на Вселенски събор. И се намира това. Защо сега няма събор, питам аз? Защото трябва да се намери решение, ако се организира такъв събор. И това решение трябва да има окончателен завършек, т.е. да се каже, да, вие отпаднахте, съгласни ли сте да се възстанови? Съгласни сме. Литургически няма да можем да ги, как да кажа, уеднаквим. Да, с нас. Облекла, знаете всичко това, което говорихме, дисциплинарно, целибата, това не са все пак догматически въпроси.
и дисциплинарните различия, и литургическите, някои засягат, разбира се, и догматиката. Но ако се стигне до разрешение догматически всички тези отклонения да отпаднат, то тогава, разберете, по силата на тези канони ние трябва пак да възприемеме този римокатолически папа като първенец, пак казвам, по чест, не по власт, но винаги там, когато става въпрос за събрания, за дискусии, за църковна дипломация, за църковен протокол, той ще бъде винаги така най-охажвания, както сега примерно е нашия патриарх спрямо всички останали архиереи. Отстъпки се правят, но не по догмати. Въпреки че това да определиш някой като църква възоснова на неговата пък отпадналост, която е причинена от отстъплението от тези догмати, за мен пак е нещо, как да ви кажа, вид политика някаква. Витиевата политика, която... Но не може така да продължава, разберете го. 10 века разделение. И виждате все повече. Ние се подиграваме на протестантите, но ние се роиме, също като протестантите. Всеки си има вече своя си църква, своя си Бог. Никой не се интересува от пълнота и от единство. Света е такъв вече. Света оказва силно въздействие върху самата църковна структура. Света не иска да бъде единен. Вие виждате. Не иска да има добро, да просъществува доброто, да има нравствена чистота, да кажем. Няма такова нещо. И това оказва влияние върху самата църква. Ето, виждате сега с новото ръководство, колко бързо се появиха нови проблеми в нашата църква. Незнайно защо, как се случва това нещо. Но предизвикателствата винаги са били големи пред църквата и те ще продължават да бъдат. Разбира се, въпросът е да не отстъпваме ние. Да държиме Христос и да имаме познание за Христос. Разберете го, ние пък нашата църква страда от това. Тя може да е православна, но тя е с... Сега ще кажа нещо, което може би някой ще каже, това пък се прави наважно. Ние сме много примитивни като вероизповед, разберете го. Ние нямаме никакво знание за нашата вероизповед. И оттам идват всички проблеми. Не е достатъчно само да запали свещ. Винаги съм го казал това нещо. Трябва да знаем кой е Христос, кой е Бог Отец, в какво се изразява тази пълнота на християнството. И никога няма да отстъпим, ако знаем. А ние отстъпваме, защото нямаме познание. Но как да е, това са други въпроси. Имате ли за филиоквето? Аз казвам, че е неправилно. Някой друг може да каже, въз основа на компромисите може да замене. Не е правилно. Не трябва да съществува това нещо. Наистина се оказва едно зло. Да си пожелаем приятна вечер и до следващата сряда. Ще продължиме, да. Да. Яко апостол в первозвани и върховна го сущи брат, владице всех Андре молися, мир вселени даровати и душам нашим велию милост.